Здравейте всички, аз съм Ники Дончев, а вие сте с епизод 1 на видеоблога на Ски Магазин Извън сезона. Много време се чудихме какво да правим с нашия сайт извън зимния сезон и ето начудихме се, вече си имаме видеоблог. Днеска ще бъде първият му епизод. Като за първи епизод решихме да ви срещнем с първата дама на българските алпийски ски, Мария Киркова. Защо първа дама? Защото като гледам сайта на Българска федерация ски, държавно първенство, гигантски слалом, първа е Мария Киркова. Слалом, държавно първенство, отново първа е Мария Киркова и няма как да не е първата дама на алпийските ски. И така, забавлявайте се с нас. Аз харесвам различните неща. В смисъл, нещо ежедневно и обикновено се случва всеки ден, хубаво да разнообразяваш. От едната страна е топката на един крак, от другата страна е бозо с друг вид топка, но запомняща се. Ма не можеш да си така, ама няма да си скълчиш глезен. А може да паднеш То паднеш и не можеш с скиорските обувки. Нали, ама това са някакви такива подробности. Как се чувстваш след изминалия сезон? Какво ти донесе той? Какво ми донесе? Ами, след толкова години ми донесе, не знам как си изразвам, по някакъв по-различен начин трябва да е, осъзнаване ми донесе. И осъзнах много неща в професионален и личен план, които всъщност до сега над тях не се бях замислила. И сега съм много щастлива от това нещо, защото видях много възможности за напред. И за мен има някаква промяна в мен, която е положителна относно успехите. Успях да се върна на хубави точки. Аз имах добри точки по едно време в моята кариера, но с всичките контузии, когато не караш, те се влошават. И е много трудно вече в ушата да се върнеш точките, да ги върнеш обратно. И т.е. аз ги върнах, даже ги подобрих на гигантски слалом, никога не са имали толкова малко. Карах един мач добре, другия мач не, защото един мач давам първо време, другия мач плескам нещата. Така че видях, че не е толкова черен света. И смисъл, че трябва да се усмихваш и просто на нещата от живота. Но това да си първо в България за мен винаги е било хубаво и за винаги е било чест. Винаги е било честно. Аз целя да гледам тези, които са най-отгоре в ранглиста. А това не е България. И това, че по някой път се доближавам до тях и правя единични, примерно добри спускания или някакви добри резултати, това ме прави щастлива. Шампион, но целта е друга. И трябва да е реалистична, не става въпрос да станеш, да кажеш, аз утре ставам олимпийски шампион. То не става така. Целите се постигат, ако са реалистични и работиш усърдно. Ако си поставиш цели, които са невъзможни, както и да работиш, само се натоварваш психически, няма смисъл. В другия сезон какви сте цели? В другия сезон има световно първенство. Да, пред олимпийски сезон. Целите са ми да съм жива и здрава, защото всъщност, ако трябва да бъдем честни, това им беше първият сезон, в който, слава Богу, да чукна на дърво, не се контузих. Да, след всичките 8 операции, нали, всеки сезон Мария, нали, си щупи кръка, Мария щупи рамото, Мария си щупи главата, Мария е операция, Мария това. И този сезон Мария пропусна болницата. Целите са ми просто да се забавлявам, докато карам ски. Просто това не трябва да е нещо задължително или нещо, което да го приемаш като работа. Просто това трябва да е удоволствие, за да се получават нещата. За мен ските не са работа, това е начин на живот и нещото, което му усмихва в живота. Това му усмихва. Аз от това изпитвам наслада. В смисъл, и колкото и глупо да звучи, и все пак аз съм, нали, и момиче, аз имам, как да кажа, страст към ските
И по някой път ме питате, добре, толкова контузии, цялата си, нали, белези, не те ли е страх, че пак ще стане нещо? То там идва тръпката, нали, че нещо може да се случи. Иначе няма нещо, което така да ми доставя такава наслада. Може би има едно нещо, но в смисъл харесвам мотори. При Крис и той на микрофона ще ни каже кое е най-важното нещо, за да не падаш от скейтборда. Най-важното нещо е да имаш баланс, а балансът се изгражда с упражнения. Разбрахте ли баланс? Разбрали? Знаеш ли какво е баланс? За това говоря, човек. Аз като бях малък и се уча да карам ски. И учителя се вика, спазвай дистанция! И аз не знам какво говори и накрая вече, като свърших ми викам, аз не знам какво е дистанция. Скейтборд е популярен, защото интересът е на децата, всичко се случва като на игра, а същевременно си развиват и двигателната култура, което ще рече, знаят къде са им рамената, знаят къде са им колената и като им кажат сгъни колената, повечето деца правят така, а моите деца правят ето така. От колко години могат да се пробват? Най-малкият ми е на 3,5 и се справя уникално просто върху скейта, много е добър. И мога да препоръчам вече, като може да ходи и да се качва върху скейта. Възрастови ограничения няма нагоре. Няма. Ти гледай къде караш, за малко да паднеш. Кое е най-важното в скейтборда? Как се прави они? Къде трябва да стоят краката и изобщо всичко необходимо, ако искате да си забавлявате без травми. Ще му подам микрофона, за да може да говоря на него и да го чувате всички. Първо искам да благодаря за поканата. Много е приятна инициативата и факта, че сте се обърнали към нас като спортни педагози, като хора, които ще помогнат за двигателното развитие и по някакъв начин за бъдещето на децата. Ни прави голяма чест и искаме да дадем най-основното, а именно това децата да опознаят по-добре тялото си и да могат да използват всяка една част, независимо дали ще бъдат на скейтборд, сноуборд, маунтинборд и дори в ежедневието. Едната позиция се казва гуфи, когато си с десен крак напред, а другата позиция се казва регулър, когато си с ляв крак напред. Много е важно, когато държиме скейтборда под краката си, ние наистина да го ръководиме с тялото. Ако отпуснете скейтборда напред, той ще започне да ви води и никога няма да може да го настигнете. Затова колямото трябва да бъде сгънато, наистина да се отпуснете върху водещия крак и другия крак просто като едно махало. Много често децата слагат така крачето настрани или пък назад и не могат да го използват по предназначение, затова трябва да се отпуснем, правиме малки крачки и се движиме върху скейтборд. Ето така е стойката. Задния крак се слага първо настрани върху задните болтове, предния крак се завърта върху предните болтове. Има няколко начина за спиране. Когато сме без скорост, слизаме едновременно с двата крака, като жабче, скачаме. Вече когато имаме висока скорост, трябва да завъртиме предния крак напред, за да не прекъсваме движението и да не преплетеме краката. Ето, тръгвам, завъртам предния крак напред и отскачам от скейт. На скейтборда се преподава наистина като един вид гимнастика за възрастни хора. Засилвам се, готвям се и така световният рекорд е може би малко повече от това заграждение, да може да се прескочи. Big spin. Триковете варират от желанията, възможностите. Аз ще ви покажа и един от по-сложните трикове. Той се казва kickflip. Всички деца, които искат да се занимават с скейтборд, аз се намирам на парка Заимов. Давам абсолютно безплатни съвети, консултации, защото скейтбордите са най-различни, децата са с различна анатомия и желателно е да вземете това, което е най-подходящо, което е най-доброто за вашето дете.
Аплодисменти, Крис Драгошинов, уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели!